Здравейте! Днес качвам второ видео, просто защото така се случи. Бях качила преди малко в страничката си практики за здраве и щастие, бях качила карти от известените учители да си изберете послания. По принцип бях казала, че утре на 2 януари ще ги отворя, обаче така се случи, че ще ги отворя сега. Там още веднъж искам да кажа, че има клипче за ритуал, за турбичка за пари, който аз съм ползвала, препоръчваме го горе, ще имам го качен в TikTok и в YouTube. Проверете, погледнете и в страничката съм го споделила. Сега отваряме трите карти от известените учители. Първа карта е "Следвай сърцето си", Свети Франциск. Отговорът на вашия въпрос се крие във вашето сърце. Тази карта показва, че можете да се доверите на истинските си желания, дори за сега да не виждате какъв ще бъде крайният резултат. В ситуацията, в която се намирате, трябва да се осланяте на вярата си и да бъдете честни към себе си. Вселената ще се погрижи вашите потребности да бъдат задоволени и ще ви помогне в личните взаимоотношения, докато правите промените в живота си. Вие вече знаете какво да правите, доверете се на интуицията си и действайте така, както тя ви подсказва. Усещанията ви са верни и правилни. Моментът е подходящ за важни и благоприятни промени в живота. Получавате истински напътствия от Бог чрез чувствата и своята интуиция. Така, втора карта. Карта "Балансирай професионалния и семейния си живот", богиня Изида. Тази карта ви напомня, че трябва да поддържате равновесие в живота си. Това е по-лесно, отколкото си мислите. Вие вече знаете на къде сте наклонили везните и вероятно се чувствате изтощени поради този дисбаланс. Можете бързо да променяте енергията си в положителна посока, като всеки ден посвещавате част от времето си на важните неща. Дори 30 минути дневно, прекарано с мислене, ще повишат настроението, духа и мотивацията ви. В момента очевидно се нуждаете от забавления. Бъдете сигурни, че потребностите ви са задоволени. Прехвърлете част от работата си на другите и кажете "не" на нереалистичните задължения, които ви отнемат от времето. Бъдете честни със себе си и поддържайте здравословни граници в работата и в семейството. Отделяйте повече време на дейности, които карат сърцето ви да пее от радост. И трета карта. Карта "Избери мира", Парамаханса Йогананда. В тази ситуация изберете мирният път, докато прехвърляте в ума си различни варианти и възможни резултати. Забележете кой от тях ви носи най-дълбоко усещане за покой в тялото и в ума. Това е вашият отговор. Вслушайте се в истината на сърцето си. Винаги има мирна алтернатива на конфликта. Медитирайте и се занимавайте с йога, за да намерите своя вътрешен покой. Много красиви послания излязоха от картите на известените учители. Утре очаквайте още блицове. 1, 2, 3, колкото дойдат, както дойдат. Абонирайте се за канала, виждам, че има много голяма активност тия дни. Има нови последователи и нови абонати в YouTube канала. Абонирайте се, за да може да продължаваме с безплатните блицове. Много се радвам на всяка дейност в канала си и в страничката, и в TikTok профила. Много ви благодаря, че сте с мен.